те взема, да иба. Ще чакам още малко. Ще съм днеска, сега ще се една маска и човек, тоталната гледа. Аре! Ще бе. Та си тук да не от севера, бе? А? Не бе, брат. Мале! Камата маска. Майко! Човек, много добра, брат. Ево, чакаме да дойде, ама... Брат, аз ще оставям. Извинявай само късмет. Много е добра. Извънка да се видим пак. Ой, извънка е брат, ще те чуем. Айде. Ау, бомбанче. Опа! Данчо! Ти ли си, бе? Пухтичка такава, ела тук, бе! Ау! Как се бе били? Малко по-слабичък си от снимките, но... Ще ли се гледат на снимките? Аз сега съм такъв период като цяло. Бам! Стой тук. Малко бързам времето така. За къде, бе? Ти сега Ама влиза. днеска в болница ще влиза. Да влиза, тя не ми трябва тук. Така. Бам! По-бързо. По-бързо, че Аре, няма Ваня време ми да го крути. Добре, че извините за закъснение. Какво ще пиш без вода? Една водичка. Водичка, защо водичка? Така? Не съм много жали за Закъснена водичка за дамата? Само водичка. Ами за там. Приятелка, имаш ли бомбон? Да. Тя е явно късметийка в такъв слон. Извинявайте, за него говорим. За вас? Уиски, количка, ако може, и едно сочи. С бананчи. Бананче. Да, помниш, има ли към банан в сода? Има. Така искам повече пълни. Стой, бе. С какво се занимаваш? Автомонтьорство. Автомонтьорство. Ние яде поръчкат вътре, нали? Аз не трябва да поръчкаш малко. Този месец съм много заед. Сега ще имам. Ще имаш. Аз каза вече. Не, трябва да бъде майка ми. Няма как. Майка ще почака, бе. В болница ще влизаме, как да почака? Майка не си бе, насреща си. Каква майка? Аз да ида само за малко. Няма за малко. Аре бе, този кюфта, какво направиш? По-бързо, бе. Направи ми си нищо. Спокойно, бе. Спокойно, бе. Май за да ме припътя. Ами аз обичам да ме припътва. Не сме две. Обичам сте май. Сокчето за дамата. Бананче. Сокче. Пепелниче. Те две бе. Ой, извинете. Водичка за господина. Майка трябва да пикне с моите момче. Уиски за госпожата. Сай теб ще опити някой дявол. Чакай, че съм женатна. Не мога да издържа. Ще издържиш му се сгориш тях. Чакай, бе, чакай. Да си направим с твоя телефон една селфи, бе. Ама, не! Да се отдълчим. Аз не си знам бе. да снимки. Добре, и аз не излизах, ама по едно време стана много красива. Много сме красиви. Тук останало време да ходим в бар. Да вземем да тръгвам и... Аз трябва да ходя в болницата. Няма да ходите в болницата. Аз ще вас заграм директно там. Айде, мой момче, да тръгвам. Не, аз оставам тук. Тръгвай, бе! Оставам тук. Тръгвай, мой момче. Барна с вечета. Един момент. Абе, любов, спокойно бе, ще окрутя после. Хайде, бе! Колко пък искаш? Много уиски. Казвай бързо. Малко повечко написа там, но ще го правим. 9,60. Почакай. Искаш ли?
По-отделно ли ще плащате или заедно? Не, Давай, ако заедно. Мога да ти го изработим. Ети, 10 лева. Благодаря за приятелството за мен. Да, за тебе. Благодаря много. следващия път и тебе ще стъпа. Довиждане, лека вечер. Лека вечер. Ай, бъде. Айде, бе. Тръгвай. Моля те. Успех, бе. Броска, моля те. Не ме дриш, моля. Бе. Айде бе. Я чакай малко да проверя нещо, може ли? Да. Благодаря. Абе, Слънко!